Има седмици две за вакансия зимна, продължаваме после да учим. И след доста уроци през цялата година е време в игри да се включи. Готови? Да започваме! Защо не? Легата си в шина да превърнем и на града да полетим. Огромния снежко на мода да върнем, на чистия ети да пим. Войната за табук, нежни боеве и ангели горе летят. Химни коледни и то подаръци, лопати проправяме път. Купонът не е вечен. Така е, да, има много за правене, но нека свърши песента. И ето тук сме, финия си фър, очакване на Коледа. Мамо! Финия си Фърб правят коледен епизод! Коледната ваканция на Финия си Фърб. Как